Неусетно изминаха първите 2 дни от престола ни в Португалия. Абонатите за канала вече знаят за магическите дни, които прекарахме тук, но ако не сте от тях, направете го. Абонирайте се за канала и пътувайте с нас. Трябваше да тръгнем рано от Лисабон, а от тук с кола под наем се запътихме към следващата дестинация за града, град Синтра. Градът се намира на около само половин час от Лисабон, което го прави лесен и бърз за достъп. Пътя до там преминава и през моста 25 април, за който разказахме в миналия епизод. Както може би е видно от кадрите и от камерата, настилката на моста беше малко груба, което допринесе за нашето тотално събуждане. Както споменах, Синтър се намира само на около половин час път от Лисабон, а краткото разстояние ни преднесе бързо към подстъпите на града. Да, личеше си, че това е една доста популярна туристическа дестинация. Тук десетки туристи се движиха по улиците и тротуарите в търсене на характерните за това място красиви гледки. Тук такива налипсваха, а първата такава се разкри пред нас на площада пред градския дворец. Величествен бял дворец намира се в центъра на града, който в наши дни има функцията на музей. Паласът представлява комплекс от здания, построени през различни епохи. Най-ранната постройка датира от 10 век, а най-съвременната е построена през 1910 година. Ние нямахме време да разгледаме двореца отвътре, но ако ветровете ви отвеят тук, то може би няма да сбъркате, ако отделите час 20 насладите на различните зали, чието интериор разкрива тайни не от минали епохи. По мои спомени цената на билет за възрастен е 13 евро, а според данни в интернет са ви необходими около 2 часа за пълната му обиколка. Обиколка ние направихме от външната страна на стените на двореца, до които се виеха стръмни камъни стълби, някои от които водеха до задънени улици, а други до малки и китни градини, където в езерата плуваха златни рибки. След кратката разходка в градския дворец се пуснахме и в сърцето на града, като улиците, по които вървяхме, бяха приказни. Цветни, колоритни и макар и пренаселени от туристи, носят себе си едно небрежие и спокойствие. Около криволичещите улици са разположени редица малки и кокетни ресторанти и магазинчета за сувенири, които са поместени в партерните етажи на сгради с цветни фасади. Тези красиви гледки неусетно ни телепортираха пред двореца Кинта де Регалера. Дворец е един уникален архитектурен шедьовър, заобиколен от феноменални градини. Той е сравнително нов, като е построен през 1904 година от португалския ексцентричен милионер Карвалио Монтейро. Само няколко десетилетия след като дворец е завършен, се превръща в една от най-посещаваните туристически атракции в Португалия. Входната такса за комплекс е 8 евро на човек, а работното време е всеки ден от 9 до 20 часа. Времето, което трябва да отделите за двореца и другите забележителности тук, е около 5 часа.
Както споменах, тук са разположени и други известни туристически атракции, една от които е кладенеца на посвещението. На територията на комплекса има два кладенеца, по-известният от които е големия, по чието стъпала може да слезнете до най-долната му част. От тук започват подземни пещери и тунели, които могат да ви отведат до различни части на градината. Кладенеца представлява обърната кула, която има 9 платформи, за които се вярва, че изобразяват 9-те кръга на ада. В дъното на кладенеца е изобразен компас върху герба на рицарите темплиери. Посоката над компаса сочи на изток, а това според много означава търсене на вечна светлина. След приятната разходка в Синтър се запътихме в намира си наблизо дворец Пена, който е може би един от най-известните туристически атракции в цяла Португалия. До него стигнахме с кола, а пътя, макар и с големите задръствания, бе само около 13 минути. От главния вход на градините пред двореца до самия дворец преминахме през част от 200 хектаровия парк, който е разположен около зданието. Доколкото видяхме, може да спестите 20-минутното изкачване, като се качите на минибус, но ние предпочетахме да достигнем до крайната дестинация пеш, което си беше една доста приятна разходка. След въпросното изкачване се озовахме пред входа на двореца, където трябваше да изчакаме около час. Тук влизането в самия дворец става с предварително зададен час, който е упоменат на билета. В общи линии от входа на самия комплекс, където закупувате билет, до входа на двореца, времето за изчакване е около час и половина. Ако вие сте се запътили тук, то ви съветваме да скъсите чакането и да удължите разходката в парка. Говорейки за чакане, пригответе се. Тук опашките са километрични. Стотици хора, вървящи с до 2 км в час, се блъскат по тесните коридори на двореца. Уникално място, но навалицата от хора определено притъпява усещането. Може би оцелихме на подходящо време, но определено гъмжилото изигра негативна роля за нас. Разочаровани се отправихме отново на път, чиято цел беше да ни отведе до Коимбра, малък град, разположен в центъра на Португалия. Тук ще спим 2 вечери, но преди да стигнем до там решихме, че искаме да видим океана и някое приятно място около него. Така и се озовахме в Пениче, или по-скоро на крайбрежната алея на града. По принцип мястото е известно с вълни над 2 метра, но явно днес бяха в почивка, защото океана по-скоро приличаше на езеро, отколкото на известна сърф дестинация. Дори и без вълни разходката на плажа беше супер. Пясъка ситен, времето горещо, а сещайки се за километричните опашки в Пена, човек няма как да не съжали, че не е прекарал повече време тук. Но стига толкова пясък и море. Чакаше ни път, който след 2 часа ни отведе в очарователния град Коимбра. За да разберете как прекарахме там, трябва само да се абонирате за канала. Благодарим ви, че попътувахте с нас. До нови срещи!